Тоест, застаряването на учените, това, че едно цяло поколение от тези средни учени, които би трябвало да поемат сега от възрастните учени, вече е извън България и вероятно трудно ще се върне. Могат да се потърсят начини как да се използва този капитал български зад граница, но не бива да се очаква, че тези хора ще се върнат в България да работят. Млади учени да навлязат в развойната изследователската дейност, да поемат контактите, създадени от своите по-възрастни колеги, които вече по съвсем естествени причини намаляват своята активност. Това е наистина един много съществен и така болезнен въпрос. Втора тема, която на мен лично ми направи впечатление, беше за връзката между науката и иновациите. Няколко неща бяха казани на форума по този повод. Това, което на мен ми хареса, е, че добрата новина, което наистина е новина, в рамките на две седмици се очаква да бъде обявена сесия на Националния иновационен фонд, като вече има нов правилник. Този нов правилник слага много силен акцент, извежда в приоритет приложението на продукта на изследователската дейност, която ще бъде финансирана. Тоест, тези средства, които са вложени от Националния иновационен фонд в изследвания, как след това се прилагат в практиката. И другата положителна новина, поне за мен, е това, че ще се финансират и стартъпи.